И така, Челси е шампиона и мига, за който футболистите на сините се бориха през целия сезон, е съвсем близо. Шампионската купа на Англия, изнасена на Станфорд Бридж от действащи служители в британската армия, вече е на терена. Тези военни преминаха през кордон от бивши служители в британската армия, по-настоящем пенсионери. Добре известни са връзките на Челси с съответния дом за ветерани от британската армия, който се намира в района. В чест, впрочем, на същия този дом, като знак на почет към хората в него. През следващия сезон Челси ще носи червен цвят в своите екипи. На трибуната, където ще бъдат връчвани медалите и самата купа, вече са хората, които ще ръководят самата операция. Изпълнителният президент на английската висша лига Ричард Скудамор и президента на спонсора на английската висша лига Барклис Боб Даймонд. Според изискванията на ритуала, първоначално, за да получат поздравления от двамата официални лица от висшата лига и спонсора, минават служителите в клуба и треньорски екип, както и играчите, които не са изиграли достатъчно на брой срещи, за да получат своите медали. Най-забележителното име сред тези, които първи ще минат през трибуната, разбира се, е Рей Уилкинс. Здрависване първо с Ричард Скудамор, после и с Боб Даймонд, както в последствие и за всички останали играчи. Тук е момента да кажем, че действително, ако нещо повече категорично от всичко друго може да потвърди, че Челси беше най-заслуженият шампион, който Англия трябваше да има, то цифрите го правят по наистина феноменален начин. Отбора мина границата от 80 точки в 6-ти последователен сезон, нещо, което не е правил нито един друг клуб в историята на Висшата лига. Цели 201 дни изигра, т.е. прекара на върха в английската Висша лига отбора на Челси. Много внушителна цифра в сравнение с тези само 47, които имаше възможността да бъде лидер Манчестър Юнайтед. Челси беше отбора, който завърши с най-много победи, макар и да дели това първо място с Манчестър Юнайтед. Също така отбора с най-малко загуби, делейки пък тази позиция с Манчестър Сити. Нещо, което е наистина феноменално. Челси спечели всички 6 блъсъка с преки съперници от така наречената голяма четвърка. Всичките си мачове и с Манчестър Юнайтед, и с Арсенал, и с Ливърпул. Единственият отбор, единственият член на тази голяма четвърка, който е успявал да направи това, е именно Челси. Сините загубиха 6 мача в настоящия сезон. Това означава с един по-малко в сравнение с Манчестър Юнайтед. Само колкото да се потвърди традицията, че никога отбор, който допуска повече от 6 загуби, не успява да стане шампион. Ето, че вече играчите се появяват. Еларио, резервният вратар, който имаше своите моменти, своя шанс да остави отпечатъка си върху настоящия сезон от английската Висша лига. Това все още са футболистите като Сам Хъчесън, като Фавио Борини, като Джейсън Бръма. Дори няма Нематич, който играва в днешната среща. Хора, които изиграха малък брой срещите, няма да получат своите медали, но все пак имаха своя принос към титлата, спечелена от Челси. Сега обаче е ред вече на истинските герои. Първо менеджера Карло Анчелоти, едва втория чужденец в историята на Висшата лига, който успява да я спечели още в първия сезон, след като същото направи отново начало на Челси Жозе Морино през 2004. Разбира се, нека кажем, че Арсен Венгер в своя първи пълен сезон начало на Арсенал през 1997-98 година успя да стори същото, но все пак бе работил месеци наред в предишния сезон неуспешен, докато Карло Анчелоти с много категорична шампионска победа в своята първа година като менеджер на сините получи той своя медал от Боб Даймонд. Един по един вече Пауло Ферейра поставя началото на групата играчи, които заемат своите места на трибуната. Ашли Кол със своите 4 забележителни гола. Жулиано Велети, който влезе в днешната среща и изигра своите повече от 10 срещи, за да получи шампионския си медал. Бранислав Иванович в най-значимото си представяне като играч на Челси през настоящия сезон. Никола Анелка с 2 шампионски титли в Англия с 2 различни отбора. Това е неговата първа с екипа на Челси.
По-рано, разбира се, той бе шампион на Англия и с Арсенал. Джо Кол сред другите герои. Започна сезона контузен, върна се, изигра своята роля. Може би вече изигра и последния си матч като играч на Челси. Зърнахме за миг и Даниел Стърич, привлечен на свободен трансфер. Играча на сезона Флоран Малуда също с много забележителна права. Джон Оби Микъл, който за нещастие завърши сезона контузен. Още няколко футболисти на Челси, които нямаха възможност да играят в последните срещи заради контузии. Деко сред тях. Челси е отборът вкарал най-много голове в Висшата лига през този сезон. Ето го и Рикардо Карвалио, още един от контузените звезди, който нямаше възможност да завърши сезона. Цели 103 гола вкарани от Челси, само 32 допуснати. Забележителните 71 голова разлика. Алекс, след това и Майкъл Есиен, двама от хората, които са ангажирани до голяма степен с великолепната работа, която Челси върши в защитен план. Саломон Кало с много силен край на сезона, титуляр в заключителните два срещи с Ливърпул и сега с Уигън. Михал Балак, стана дума за това, че за пръв път получава златен медал, че за пръв път печели титлата. Петър Чех, рядка възможност да го видим без неговия предпазен шлем. И сега вече наистина истинските герои. Голмайстора на сезон 2009-10 в английската Висша лига с 29 попадения в настоящата кампания. Носител на златната обувка, победил в тази надпревара. Уейн Руни, Дидие Дрогба, целувка за шампионската купа и остават двамата наистина най-велики. Франк Лампард, човека, който вкара ключовата дуспа, за да направи резултата 2-0 днес. Човека, който завърши настоящия сезон с цели 22 гола. Най-резултатният полузащитник в историята на английската Висша лига. И сега, разбира се, любимеца на всички, капитана на Челси, човека, който трябваше да преживее изключително тежки моменти в личния си живот, човека, който загуби привилегията да бъде капитан на Англия, но винаги, докато има възможността да играе, ще остане един от любимите капитани в историята на Челси, един от най-големите любимци на феновете на този клуб. Ето го момента, в който именно Джон Тери вдигна шампионската купа, както стана дума по-рано. За четвърти път отбора на Челси става шампион на Англия, добавяйки нова към титлите си от 1955, 2005 и 2006 година. Още един славен момент в историята на клуба, защото той също така е 5 пъти носител на купата на футболната асоциация през 1970, 97, 2000, 2007, 2009, още 4 пъти носител на купата на лигата, 2 пъти на купата на националните купи, европейски клубен турнир, който вече не съществува, веднъж и на Суперкупата на Европа. Това, което обаче наистина има значение за феновете, особено тези, които са в самата Англия, с шампионските титли. Така че този триумф на Челси заема изключително важно място в историята на клуба. Добавяйки към това, че след една седмица историята вече наистина може да бъде написана, защото в нито един от досегашните 4 случаи, когато отбора спечели титлата, той нямаше възможност да добави към нея Купата на Англия. Сега би могъл да го направи. Така че сезона за Челси все още не е приключил, въпреки триумфа, въпреки шампанското. Само след седмица за тима предстои финал за Купата на футболната асоциация срещу Портсмут. Нека му пожелаем успех. Тези сцени на радост, изключителна радост, действително са и края на сезона. Ако не за Челси, то поне в английската Висша лига очакват ни 2 мъчителни месеца без английски футбол. Но не губете надежда, те ще минат и в началото на месец август, по-скоро в средата на месец август, ние отново ще бъдем заедно, за да бъдем свидетели на шоуто, наречено Висша лига.